хората не са в депресия просто така, а са в депресия заради света, в който живеем. Как заради едни дреболики, заради едни малки лъскави неща, човека предаде своята безграничност. После болниците са пълни, психиатрите са пълни с хора, гробищата са пълни с хора. Това е истината. Ние трябва да излезем от фрагментарността. Човек може изцяло да излезе от капана на всяка една патология. Искам да се съберат големите умове в науката, изкуството, спорта и да родят един нов модел. Ако в националните медии се приказват гениални неща, здрави неща, от сутрин до вечер, няма да има нужда и от вашия прекрасен подкаст. Ние ще правим други неща. Така че аз мечтая нашите градивни неща да станат безмислени и безполезни. Аз мечтая българският талант да е толкова обгрижен, че аз утре да закрия моята фондация. Аз мечтая хората да не говорят изобщо за духовност. Мечтая даже да не говорят за Исус Христос. Мечтая да изпълняваме 10 Божии заповеди. Мечтая да ги живеем. Мечтая да няма нужда от академия за човек. Защо ще има академия за човек в едно общество, в което човека е на пиедестал? Светулката е нищо при греещото слънце. Тя спира да съществува. Здравото общество няма нужда от нас. Аз мечтая да съм безполезен. Гениите са едни мъченици. Гениалността е в подножието на светейшеството. Но гениалността не е спасение. Светейшеството е спасение.